Гледай сега. Пем и чик-чик-чик-чик-чик и чао. Е, това е. Ако си търсите най-новите игри, сериозна гейминг периферия, книги, мърч, както и много други продукти, купете ги от OZONE.BG с промокода CLASH1 за 5% отстъпка от всички артикули без техника и CLASH1 PC за 3% отстъпка от техника. Така помагате и на канала ми, за което благодаря. Здравейте, приятели, аз съм Славия, вие сте с Brawl Stars и днес дойде време за класация и за тази игра. Какво направим? Класации са ми се в главата. Преди да започнем обаче, искам да ви напомня, в шопа, най-вдясно, набързо да въведете Supporter Creator тага The Clashers, така помагате изключително много на канала, пък и ще правим все по-големи и по-големи раздавания. Всъщност това иска да ви кажа само предварително. Знаете, че се прави някакви обявления дълги, но този път ще е само това. Направо пристъпваме към епизода. Днес съм го кръстил топ 5 най-силни бролери от по-новите. Не знам дали сещате за какво става въпрос. Няма да гледаме старите бролери, които са, нали, първите там, шелите, мелите и така нататък, а последно добавените. Ще ги изброим тук, ще минем и през тях. Но преди това искам да ви започна... Искам да ви питам, от кога играете Brawl Stars? Защото аз съм един от първите, които е започна в България и да снима на нея, още като излезна на бета, като пуснаха съобщението, аз се бях свалил и си спомням още играта с Шели. Даже се играеше е така, телефон трябваше да е прав. Спомняте ли си тези времена? Има ли OG играчи на Brawl Stars? Да видим. Така, това е въпроса. Абонирайте се и лайкнете, казах ли? Май казах. Па ако не съм казал, сега го казвам. Сега, по-новите. Санди е новичък, Макс е от по-новите, Роза дори се счита новичка, 8-bit имаме, Джакито е много нова, Биби също, Емс, смятайте колко те, нали, през един месец по нов бролер и те станали много. Леон вече не се счита. Може би Леон е границата за ново, защото там някъде мина на Глобал, малко след това. Тик също се брои, Джина, Мистер Пи, Карол и той вече старичък. Обаче ето ги последните, Би, Спраут, Нани и Гейл. Сега, защото е топ 5, започвам с петата ми позиция според тази нова класация на най-силните по-нови бролери. И почетното пето място отива за Би. Съжалявам, хора, просто ще играем шоудаун и си говорим за героите, но за мен лично Би не можа да ме грабне. Бавна ми е, мудна ми е, просто не е в моя стил на игра. Отделно аз много обичам да играя шоудаун, това ми е любимия мод. Братче, един час кърта една кутия да си изкарам пауъръп, ще аз обичам пат и айде и да продължавам да ги трепа. Гледай сега какво става. Най-накрая. Сега, може би един плюс на Би е, че ако я нацели, ето сега вижте един удар има, ще изчакам. Кой е хитър? Кой е хитър, лисица? Само че аз съм по-хитър и прави така. И убивам! Хитрата лисица успя. Така. Та, видях за какво става въпрос. Мудна, бавна, по-скоро от този тип, където трябва да си детнете някъде тихичко и кротичко, къде ви скочи някой екате то умник и да го почнете. Само че тук малко на косъм стана работата. Така, мисля, че е това мога да ударим вече. Така. Е, това цялото дебнене и мишкунене и похрастите не е в моя стил. Вие знаете, аз отивам в боя. Убиват ме, ама да съм в боя. Това ми е моя стил на игра. А и това ме скиваме тук сега. Да ви кажа честно, всеки един над четвъртото място за... Аз съм на едно... Добре, ето това е, като не ви убият на едно, стар пауър е хубав, но до тук хора, нали, хубава игра стана се, пак накрая се плаках, да го кажем, но петото място е за Би, съжалявам, бавна, мудна, шарпшутър, не е в моя стил. Така, четвърто място, от по-новичките, кой слагам според вас? Ай, не, аз ще въпитам за първото място, четвъртото още не е, но... На четвъртото място, според мене, отива Мистер Пи. Сега ще ви обясня защо пускам играта. За мен Мистер Пи е готин, обаче много посредствен, много еднакъв с всички останали. Сега това куфърче, където му експлодира стар пауъра, ето това подскачането, това си го бива наистина.
Обаче нататъка си е просто един обикновен, дори не е много шарп шутър. Той реши да се откаже и по-хубаво за мен. Ей, той е за малко да изгасне, бе, видяхте ли го? Чакайте, че тук е пъкчина. Жичина много-много не се разбираме. Оп! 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 Чао, моето момче! Чакай сега да пуснем тук. Аз пън... Скрих ли го? Добре, скрил. Оп! Айде, чао, моето момче! Топа ще взема да бие с това мистер Пи. Слагам го, защото нали трябва най-новите бролери и аз не играя много с него. В началото играх повече, но после изведнъж спрях, защото ми се струва много еднакъв с всички. А, тук обаче се наиграх се малко. Чакайте сега малко се. Кефи ме е единствено, че може да прескача през стената неговото оръжие. Но иначе до там, хора. Не може да е в битката, както аз обичам да влезнете. Трябва лека дистанция да спазвате. Сега, пак повтарям, тая класация е изцяло от моята камбанария. Вие може тотално да не сте съгласни с това, което аз казвам. Вижте сега как ще го убие моето малко момиче. Момчеле, кой е там куфърчето където? Оу, тук е много косъм работата. Опа, победка. С мистер Пи. На четвърто място го сложи Горкия, но не. Сега, трудно ми е между другото, защото пък топ 3 са много сложни. Затова мистер Пи е на четвърто място. Иначе чат пат играя с него сега, не ме разберете погрешно. Така, третото място. Стигаме до почетната стълбичка вече. И между другото, не е лошо, ако искате да споделите долу в коментарите, кои са вашите топ 3 от новите бролери. Имам предвид най-силните, защото нали, не е просто е така топ 3, защото макефът как изглеждат. Според вас, кои са най-силните от новите топ 3? И, като заговорихме за топ 3, на почетното, трето място, най-ниското от стълбичката, кой? Нани. Стига сте писали сега точно, бе. Гледай какво става. Така, Нани, скъпи приятели, е най-новият бролер в играта, поне на този етап. Ако гледате това видео 2022, тогава не е, със сигурност има още 15 нови бролера. Но, като излезна Нани, играхме, видяхте, бях много разочарован. После започнах да играя малко повече с нея, защото не може от 3 игри да кажеш супер тъпа е, за което се извинявам. Защото аз така казах. Но, като поиграх малко, усетих, че е много окей, стига обаче да ви е... вдигната, да не е първи левел. О, къде да отивам сега? И трябва да сте абсолютно про на тая игра. И съм сигурен, че Нани ще е един от бролерите, който ще получи... Тук аз мога ли да се възползвам от... Ей, лошо. Хилвай. Ах, ти... Малко човече. Както и да е. Ето това да говорим сега. Играхме в предния епизод с Нани. Може да цъкнете да го изгледате него. Но Нани е на третото място, защото има потенциал. И може да стане много-много опасна. Стига да умеете да играете с нея. Затова е третото място за мен, защото аз не мога да играя с нея. Но иначе е много силно. Така. Та-та-та. Стигаме до второто място. Предположение дали имате някакви. Минаваме ги набързо, но аз съм си ги записал, е там и ги гледам, имам си пищов. Второто място, скъпи приятели, по мое лично мнение, за сила от новите бролери отива при Спраут. Сега, в началото помните колко много го исках, колко го търсихме, къде ще се окаже, няма го този Спраут, човек, отворих 500 кутии, няма Спраут. Обаче накрая ми се падна или го купих, не си спомням вече. А не, купих тази Нани. Както и да е. Сега, справата ми е с Star Power, който позволява бомбите да гръмват. Оп, с по-голям радиус, както сами видяхте. Сега вижте как ще потурмози малко Нани, която си мисли, че е безсмъртна, обаче бум. Чакай сега да си блокирам това Star Power, че. Тя сега, какво тук ли ще ми се криеш? Какво си мисли, че няма те намеря ли? Само че тази джак има много такова. Храст! Нямаше храст и не можах да се хилна. Но... Това между другото е символична игра. Защото, скъпи приятели, сега ще видите защо, няма да ви задам още от сега.
Много символична игра, Спраут е силен, просто сега видяхте как ме докопа това. Но за мен, на първо място, може би си личи и по купите, които е този бролер. Това е Макс. Хора, това е мой стил на игра. Бърза, влиза, би, взима, бяга с нейния стар пауър. Поне за мен това е. И сега ще направя една игра, за да ви покажа, що мисля така. За мен това е най-подходящия бролер за моя тип игра. Не знам вие дали сте на същото мнение, пишете ми първото място, съгласни ли сте с мене, не сте ли, защо? Сега как ще заедем за една кутия и братче, другите ще заедат 15 кутии през това време. Ей така, някой умник като се заеде, вместо и двамата да спечелим, да си гепим по някоя друга кутия, ние се бием за една. Ето го, аз си взех вече втора. Сега това бул само трябва да внимаваме. Внимателно го караме, те го зачекнаха, така че аз се възползвам от ситуацията. С 4 power-up ще е много приятно. Така, сега вижте какво става от тук. Гоним. Сега тоя Леон, тък му ще я кажа, че това си е мое, аз си го чекнах и него. В смисъл, ако можеш, ще я си разделя с теб един стар power-up, но не става. Така, вече сме на 8. Което е много, много приятно. И аз много обичам да правя така. А! Не може да стане. О, къде те изпуснах тебе, бе? Оп, айде чао. Не дей да си мислиш, че ще ти дам тоя стар пауър. Сега ще ви покажа какво се опитвам от одеве да ви... Е, топа избяга. Там има един, нали? И е Мортис ли? Какво беше тук? А, не. Глед сега. Пео! И чик-чик-чик-чик-чик! И чао! Е, това е. Това е моят тип игра, ви казвам, от всякъде. Не знам дали вие го правите, обаче това ми е редовният номер. О, чакай бе, приятел! Чакай бе! Ява сега, моето момче. Ява. Ява бе, моето момче. Айде готово. Ето, ето това викам. Първото място, Макс. Това е за мен. Не знам вие дали сте съгласни с моята класация. Сега имаме няколко, на английски се казва honorable mentions, бролери, които трябва да бъдат споменани в тази класация, макар че не влизат не, защото са силни. Ако ще четем Санди за нов, така че да, той скача на това място. Други, които много играе, са Джаки също. Просто Джаки ми е много... Абе, сам буцаща ми, това е. Има си тактика и за него, обаче само по-скоро буцане и това е. Няма целене много-много. Затова не я включих. Емс все още продължава да е силна. Но може би на някои хора ще има на първо място, не знам. Но пак не е от моя стил. Приближи ли се някой към вас? Чао. Така, горе-долу това са нещата, скъпи приятели. Аз събирам малко кутийки за следващия епизод. Я да ни тук какво става. О, Фри, ще отворим се пак нещо. Няма да го купуваме тоя. Иначе с Brawl Pass-а свърших отдавна. Даже не си изпълнявам вече квестовете толкова усилено, защото скучни се натрупаха и ме помързява, да ви кажа честно. Но имам колко? 7-8 кутийки. В следващия епизод, като станат повече, ще ги отваряме. Обаче, трябва сигурно да се съгласите с мен, че като си минете Brawl Pass-а, скука. Това е, нищо не може да се прави. Те квестове вече не са ми интересни, защото не дават нищо, а трябва да минеш цели два квеста от по 200, примерно и 50, за да вземеш една голяма кутия. Такъв един квест може да ти е 20 игри. Ето, примерно 250. 6 геймс с Биби. От 6 игри победи, вие ще изиграете 10. И другия квест, още 10, 20 игри трябва да направиш за една така кутия. Преди беше колко? 10, така че двойно се едно повече. Както и да е. Това е, скъпи приятели, което иска да си поделя моето топ 5 на бролерите от по-новите. Това уточнение е важно, защото от старите също си има някои машинки. Може да направим и такава класация, между другото, от топ 5 от старите бролери. Ако искате, може да се поделите това в коментарите, ако искате да гледате всъщност такова видео. До тогава, скъпи приятели, праскайте тоя мощен лайк бутон и не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, да не дойде да ви набия. Айде, чао от мен!